Здравейте, скъпи зрители и слушатели на ИПВ подкаст. Ние сме с 198 епизод. Имам чувство, че анонсът ще е същия за епизода, какъвто беше в предишния ни епизод, защото сме в същата ситуация. Отново гледаме първото заседание на Народното събрание вече 17 дни. И в опита да се избере председател, отново имаме фал старт. То вече не е и старт, но тъй като е 6-ти пореден път. И понеже нещата стават все по-сложни и все по-трудни, сме поканили днес политолог, който така да можем да малко да хванем какво се случва в тези скрити процеси, защото общо взето всички са объркани, включително и участниците в Народното събрание, включително и те, които гледаме телевизия, а още повече тези, които не гледат. Затова сме поканили днес политологът Евелина Славкова. Добре дошла. Добре заварили. Дошла един нов гост и ние така не каним от тези, които са всяка сутрин ги гледаме по телевизиите и коментират, повече от тях не са от политолози, даже но имат такива претенции, но затова е интересен един по-различен поглед върху нещата, защото както... Най-сетна да имаме и женско участие в нашия подкаст, защото джендър баланса много сме го закъсали. Ето виж, днешно време дори еврокомисар човек да му се прииска да стане, не мога да станеш, ако си мъж. 50 на 50, както се казва. 50 на 50 друг път. Да се разделя комисията. Просто ако има мъж с Маркса, дава се даже жена. Ни казаха, сложите ли мъж, няма да стане. Няма да стане, но дето казваш, 17 дни гледаме едно и също нещо. Той имаше един филм 17 мига от пролета. При едно време всички го гледаха. Филма беше съветски, но беше и приличен, така гледаше се. Но да не стане само като си имало едно време на Запад, една сцена, спомняме, ходихме на кино, имаше една сцена с Джейн Фонда, го посреща на гарата, мъжа с хармониката свири и гледат по 15-17 пъти филма, който заради Джейн Фонда на сцената с хармониката. И ние, понеже Джейн Фонда си нямаме, този спектакъл е грозен, който в момента се разиграва в Народното събрание. Бих казал срамен и много се надявам той да приключи. Утре има пореден епизод и затова може би точно днес да обсъдим в тия 17 дни какво се случи и какви са очакванията от тук нататък, както се казва, с вашия професионален поглед. Как ги виждате вие нещата? Много ми хареса анонса, че каните политолог, който нещо да подреди като картина. Не съм сигурна дали някой може да се справи с тази задача, най-малкото защото политиците очевидно са много объркани спрямо действията и посланията, които излъчват, но надявам се... политолозите са объркани. Има и объркани политолози, поне това виждаме на екран. В сутрешните блокове, макар че вие участвате там го знаем, нали? Но там да речем, че някой работи за някой, но общо взето картината е толкова сложна, че аз не знам обикновения гражданин как се справя в тази ситуация. В предварителния разговор ние водехме тази тема, че всъщност за нас е трудно, а за тези, които не се занимават с политика, просто според мен най-лесният начин е да изключат телевизора и да не се занимават. И да не ходят на избори. А това с неходенето на избори го виждаме, че всъщност все по-малко хора отиват да гласуват. Тоест гласуват мечтата на политическите партии, твърдите електорати, които са много по-лесни за контролиране, за убеждение да излязат да гласуват, а тези, които по-скоро са някакви перифери на политически партии, отдавна не са активирани и не излизат да гласуват, или тези хора, които гласуват за различни политически партии спрямо убежденията им към настоящия момент. Те са дистанцирани очевидно от този процес. Нека да започна все пак през това как разсъждават хората, най-малкото защото като социолог ние ежемесечно провеждаме така наречените национално представителни проучвания, в които залагаме много въпроси, не всички виждат публичност. Медиите се научиха, това разбира се друга тема, но с много по-кратка информация да се борави. Поради тази причина много често си пускаме въпроси, през които ние да си проверяваме хипотезите, които коментираме в публичното пространство. Да, факт, има част от хората са изцяло дистанцирани от този процес. Политическия, казват, не ме вълнува, това вече минава всякакви граници, не искам да участвам, не чета, не гледам, по никакъв начин не се ангажирам. Гледам си живота и оттам нататък не ме интересува.
гласува. Нали, всеки от нас, който все пак има някакъв по-различен поглед, занимава с тези неща, знае, че това да кажеш мен държавата не ме интересува и това, което се случва, е някакси много интересна теза, но тук вече влизаме и в разбирането на българи на родината едно, държавата е друго. Аз към родината имам едни отношения, ама към държавата, нали, по никакъв начин. За съжаление не чувствам принадлежност. Но има хора, които се опитват да си обяснят този процес и за съжаление обясненията не са в това те да чуят различните политически партии какво казват като послание. Да прочитат някакви различни анализи през различни медийни източници, нали, за да си сглобят някаква картина. Най-често те пускат вечер новините, слушат това, което дадените медия съответно е подбрала, нали, като информация. И най-честото заключение, това го казвам на база не само на количествени проучвания, а на качествени проучвания, така наречените фокус групи, които имам възможност да провеждам, а пък по количествата на изборите много често. Хората казват, бият се за някакви постове. Ма как така, за какви постове? Не, те вика, няма толкова да се разправят, буквално цитирам, нали, като дума, няма толкова да се разправят, ако не става въпрос за пари и за постове. Тоест, и това обяснява всичко. Това е един модел, през който хората много често си обясняват всичко това, което се случва на политическата сцена. Няма политики. Няма политически аргументи като послания, за да се случи еди какво си. Нали, примерно, защото е може би по-лесно да се обясни, за да влеземе в еврозоната, трябва да имаме финансова ясно стегната финансова политика и така нататък. Такива неща не съществуват, нали, в съзнанието. Не си обясняват някакви сложни модели. Да, за да вземем парите от ПВУ, трябва да приемем тези 3 закона, защото така не искат. По отношение на ПВУ, хората казват просто, защото това е, хората очакваха някакви пари, те генерално българи не очаква някакви пари, затова изпадна, така да се каже, въпреки че са добри нивата все пак, но положителното отношение към Европейския съюз и това не се дължи толкова на някакви други фактори, а просто очакването, че някакъв златен дъжд, някакви много високи пенсии, някакви много високи заплати, някакви чудеса генерално ще се случат тук, не се осъществиха не ги видяха хората, нали, смисъл не ги усетиха. Отделно това, че ние не използвахме правилно инструментите, които до този момент Европейския съюз ни е предоставил, още повече затвърди отношението. Така, те ни дават пари, пък в същото време виждаме каква корупция, колко е некачествено това, което е направено. Нали? Това всичко сваля, нали, доверието към Европейския съюз, но извиняйте, че така се отклонявам. Аз като знам, че имаме време. Това е много интересно. Интересно е нивата, на които се сваля. Да. В какви нива се сваля? Нали, преди беше към 65-6% одобрение. Какво се показват сега вашите проучвания на този етап? Сега е около 50%. Но имате предвид тези... Да, аз това отбелязах, нали? Да, положителното, но се повишава около 40 отрицателното. И пак казвам, това е не отношение, защото ние харесваме някоя друга държава, Русия в това число на Европейски съюз. Това се дължи просто на чисто прагматичния поглед на българина по отношение на... Несбъднатите очаквания са изключително. Вижте, Европейския съюз се презентираше по много по-различен начин, се продаде, нали, на българина. И то като не се осъществи, разочарованието беше на лице. Но това, което... и не ни контролират. Извинявайте, само едно допълнително изречение, защото ние хем казваме, тези няма да ни казват. Нали, ние какво ще правиме, ние сме горди българи. В същото време казват, тези няма ли да дойдат тук да видят какви неща ги правят българските политици. То е един непрекъснат такъв дисонанс. Нали? Това е част народопсихологията до толкова, доколкото ти казваш, ние сме горди българи, толкова години съществува българската държава, в същото време казваш, защо по турско робство, а не по австро-унгарско, нали, поне да са ни красиви тук неща. Тоест мислиш през робство, ама защо да не сме по някакво, дето би изглеждало някакси по-престижно и по-хубаво. Но да ви върна това в началото, което казахте, защото то е много интересно. От една страна, ние така фащаме, че има някакво объркване в хората, защото това, което се случва в Народното събрание, сигналите са разнопосочни
И трудно човек се обърква, лесно човек се обърква и не намира логиката. От друга страна, Евгений Кънев на вашето място в едно предишно участие, той казва и българина не гласува, защото той си е навил на масрафа, пенсиите се дигнаха, доходите се дигнаха, той може да си купи много повече неща, отколкото преди. Ето, и дава референция 97 година или 93-та година протестите, тези, които бяха 90-те години. Тогава беше глад и студ и хората бяха на улицата, протестираха, гласуваха и действително 97 година тогава нивата на участие на изборите са 80% може би избирателна активност. Някъде около 65% беше 67-97. На фона на тези 30 и няколко, които са в момента. И казва, колкото по-добре се чувства българина, толкова по-малко гласува. Когато стане на зле, тогава почва да търси някакъв изход и го намира в гласуването. Има ли такава корелация? Има логика в този аргумент. Аз го чувам няколко пъти и други анализатори го споделят. Спомням си един случай. Нека така да го разкажа. Спомням си един случай. Родителите ми са икономически емигранти в Италия. Дълги години живееха в Италия. И спомням в един момент баща ми се обажда 2000-та година за мен и каза, виж, ако си спомняте протестите пред Министерски съвет за лъвчетата в Пазарджишкият зоопарк. Имаш. И той ми се каза, това е друга България, която виждаме в момента. Нали, смисъл, никога българина, ако беше на битовото ниво през 97 остава, никога нямаше да протестира за лъвчета и да мисли изобщо за съдбата на някакви лъвчета, животни и каквото и да било. Със сигурност са изградили постматериални ценности в българското общество. Пирамидата Маслоу сме качили едно ниво. Качили сме, аз смятам, че сме качили. Нали? Със сигурност, може би не го усещаме по този начин, но ако сравним и вземеме 90-те години и сега, със сигурност може да открием по-скоро позитиви в изграждането на такива постматериални ценности. Но това е в някакво сред хора, които не говоря, това е просто образ, нали, че има със сигурност хора, които вече са си навили на масрафа и които са дистанцирани. Те са хора, които много често работят в чужбина. Те са си с лаптопа от вкъщи, не ги определям като някаква конкретна група хора, които живеят в по-големи градове, не само в столицата, които се чувстват повече, защото имаме и немалък процент от българите, които се чувстват граждани на света. Тоест, винаги първо казват България, Европа, света, но имаме хора, които се възприемат като част от Европа и от света и поради тази причина те се дистанцират от този процес. Но на българина да му стигат парите, за мен това е малко труден аргумент, нали, че са му достатъчно финансовите възможности, че всичко му е наред и той поради тази причина не гласува. Не мисля, че може би сега пред градската диаспора в София, Пловдив, Варна, където голяма част от хората имат материална задоволеност, която им позволява един нормален за някои хора дори доста приличен начин на живот. Да, по-висок стандарт начин на живот. Но тези хора в София гласуват. Да, те гласуват. Точно. И аз за това, тогава, когато говорихме с Евгений Кънев, аз му казах, че според мен в такава по-дълбоката провинция, извън 3, 4, 5 най-големи града, това не може да е валиден аргумент, защото много голяма част от хората имат проблем с доходите и не могат да почиват на Лазурния бряг или да ходят 3 пъти в годината в Гърция. И там не гласуването е по съвсем други причини. Това отчаяние, това недоверие, тази така битова мизерия на известно ниво и според мен затова и там толкова силно се проявява купен и контролиран вод в тези общини. Ето сега да речем, аз следа репортажи от малки населени места. Примерно, ако винаги те са оплаквали от ниските доходи, сега това е заменено с липсата на вода, липсата на пътища. Това е огромен проблем в 21 век в европейска държава има градове, където има по 4 часа вода на ден. Абсолютно. И големи градове. Големи градове. Аз знам, че в Плевен има такъв. Шумен, Добрич има такъв проблем. Добрич е най-скъпата вода пък в България. Според мен точно тия неща вълнуват много повече хората от това
Има ли избран председател на парламент? Пак не ги вади да гласуват. В смисъл, проблема с водата е цяло лято, но хората пак не излизат. По друг излизат. начин, аз съм говорил с такива хора, те казват, нас не интересува кой е кмета, кои са ни съветници, ще може да отидем да говорим с тях, да ги пипнем и да си изявим искането и те поне говорят с нас. Какво става там в София, от нас не зависи и те от нас не се интересуват. И затова на парламентарни избори, ако забеляваш на местни избори, процентната активност винаги е по-висока. Има общини, в които стига 60, 70, 80%, докато на парламентарни не може да се фанем и 35-6%. Нали? Кмета е лицето, в което е майка и баща. Да. И ножа и хляба. И ножа и хляба, то се вижда по изборите, нали, по мобилизацията, особено в определени райони и населени места. Аз мятам, че не толкова парите и това, че българин е забогатял, защото според социологическите данни, да кажем в последните 5-6 години безработица, липса на финанси не е начално начално. То винаги е, но не с огромни дялове като разлика в сравнение с останалите проблеми, които българите припознават като много важни, които държавата трябва да реши. Аз мятам, че проблема е много по-тежък и то е липсата на каквото и да било доверие към държавата, към институциите. Нали, то малко звучи такова клиширано, нали, никой не вярва. Но този отказ ти да участваш в основни права, механизми, които в крайна сметка като гражданин можеш да използваш, нали, този отказ е именно изцяло изолиране от държавата, от институциите, заради много високите нива на недоверие, които няма да ходя да им гласувам. Те мислят, че наказват политиците, като не гласуват. Като не отидат да гласуват. Всички са, нали, маскари, аз няма да ходя да им гласувам. Това е много често в фокус групови дискусии. Ама за какво ще ходя да ходят те да си подреждат там постовете и да си взимат парите? Не знам дали видяхте, много от разочарованите хора почнаха активно да прокламират, да така пропагандират не подкрепям никого, като някаква сериозна алтернатива, действително да ги накажем тези политици, като няма да ги подкрепим, само че ние тук сме го обсъждали покрай изборите в редица епизоди, че по-добре иди на Витоша или да се разходи някъде сред природата, отколкото да ходиш, да си губиш времето да подаваш. Да гдигаш само избирателната активност. Да, абсолютно. Те виж, че дават знак по този начин. Даже имаше едно интересно разсъждение за по-миналите избори, че партията не подкрепям никога, ако беше партия, щеше да има 15 души парламентарна група. И те казват, ето политиците трябва да разберат, че тези хора в един момент могат да се обединят и да им бъдат конкуренция и да вкарат една парламентарна група в парламента. Те трябва да им да е знак това, колко са гласовете, не подкрепям никого. Не, точно такива политически партии като величие и меч са израз точно на това поведение. Нито ги харесват толкова, нито им знаят какво говорят. Но по някакъв начин до тях е достигнало до тяхното знание, че тези хора са контра. Нали, те отиват, аз спомням, качвам се в едно такси, разбира се, започваме да си говорим с таксиметър шофьор, той казва, чакайте да ви пусна нещо. И ми пуска TikTok, Радостин Василев, меч, някакво изказване, бурно, не си спомня по какъв повод. Аз казвам, добре, чудесно, за кого гласувахте миналия път? За величие. Сега за кого ще гласувате? За меч. Защо? Много ми харесва как ги нахаква. Да. Абсолютно аргумент. Той казва, то вече нищо така и не ставам, поне някой да отиде там, така да им нахаква някакви неща, буквално изразена. Това е така наречения протестен вод, нали така? Да. Аз смятам, че тук вече се променя и концепцията по отношение на това какво представлява протестния вод. Защото логиката на протестния вод е в крайна сметка да се консолидира около някоя голяма, нали, политическа партия, която е носител на все пак нещо може да се случи там. Нали, най-малкото да получи някакъв мандат и да мисли дали. А те се влизат такива политически партии, които все пак имат подкрепа. Нали, аз казвам с цялото уважение на хората, така са решили, така са гласували, но те подкрепят някакви хора на чисто емоционалният избор, на чисто емоционалният усещане, този така ще им говори, ще ги обижда, нали, по съвсем друга логика. За мен протестният вод като логика е ти да гласуваш за някой, който може в крайна сметка да победи друго. Такава е била логиката към този момент. Върнете се назад. Виждаш, примерно,
Костов идва царя. Царя вече не става, идва тройната коалиция. Тройната коалиция махаме, народа решава, че ще дойде Бойко Борисов. Бойко Борисов писнани вече, Слави Трифонов. Нали, смисъл, сменят с нещо по-генерално, с нещо по-голямо. А сега дали защото липсва нещо ново и по-голямо в съзнанието на хората, което да ги мобилизира. И просто този протестен вод отива в някакви такива малко за мен лично странни посоки и странни като те хората не осъзнават ли, че когато гласуваш за маргинални партии, получаваш маргинално представителство. Тоест, твоят глас на практика се губи, защото отива при хора, които не могат да го използват по никакъв начин. Те могат само да играят контра в парламента. Това осъзнаване дали стига при тях? На този етап не се вижда това. Нали, аз затова казвам при по-големите. Продължавам Промяната, Демократична България по същия. Това също беше протестен вод. Нали, много извън, много видно при Продължавам Промяната, Демократична България, защото тези 300 хиляди бяха хора, които няма да гласуват по принцип за Продължавам Промяната, Демократична България. Но в тях видяха някой, който може нещо съответно като алтернатива. Те генерираха. Само вече не си спомня на кои от изборите, всеки четвърти, който беше гласувал за Продължаваме Промяната, всеки 10, който беше гласувал за Продължаваме Промяната, Демократична България, на следващите избори беше гласувал за Възраждане. Тоест виждаме колко флуиден всеки 10. Тоест виждаме какъв електорат, който след това е отишъл да... Това е когато заради изглобката много от тях те загубиха 300 хиляди гласа. Те тогава наказаха ГЕРБ, че Промяната може да накаже ГЕРБ. Така е. Логиката ми, последно изречение, прощавайте, че все пак протестният вод, когато искаш да се случи нещо с твоя вод, трябва да гласуваш за нещо, което може да направи някаква промяна. Да. А вече сме загубили дори този си инстинкт като гласоподаватели да търсиме, да подкрепиме някой, който... Тоест, недоверието е толкова силно към всички политически партии, че започват вече да се... Нека да използвам тази дума, габаркат с политическите партии, вкарвайки ето такъв тип политически лидери, които са политически лидери в контекст на това най-малкото да говорят някакви негативни неща за другите, да не казвам да ги обиждат и псуват към другите политически. Цирк да става, нали? Смисъл вече сме на цирк. Не са ли габаркат със собственото си бъдеще? Това на децата си. Все пак цирк в парламента обърква държавата. После не може да слоя ред в хаоса, както казват ГЕРБ. Нали, няма ред в хаоса, има хаос. Да, и не се ли случи... Не е ли това габаркане, което се случи и в румънските избори с той изненадващ резултат за този кандидат? 4% на победа румънските социолози трябва да помислят. В TikTok се случи цялата магия, защото той пуска някакви силни. Така гледай, вика как ги громи и така, за него ще гласувам. И така, таксиметровия шофьор, който вие се возите там, охраната на еди какъв си обект, всичките така като направят. И тогава защото ние виждаме, че Величие и Възраждане много ползват тази социална мрежа. Меч също, да. И женат резултат. Друг е много ми е интересно, примерно Продължаваме Промяната, Демократична България или ГЕРБ или други системни партии, те там ги няма и съответно те си държат нивата, каквито си имат на всеки предишен избор или губят някакви. Аз смятам, че овладяването на тези инструменти на бъдещето, нали, в които ние ги възприемаме за някаква форма на забавление много често, но те подсъзнателно със сигурност ти влияят в много аспекти. Овладяването от политическите партии, от политическите лидери на такъв тип инструменти, TikTok, Instagram, Facebook, малко позагуби блясъка си, но да кажем, че също е някакъв инструмент за комуникация. Тези неща могат да променят картини. Тук не става въпрос социолозите, нали, които се опитваме нещо да мериме, но през нещо, което ти в последния момент си направил, последните 2-3 дни могат да обърнат изключително много тренда, защото аз съм убедена, че румънските социолози, объркали, ама това е скандална грешка. И това се дължи именно на това, че ние не можем да ги хванеме. Това не може да се хване, както почти не можеха да хванат ДПС много начало, защото те с проучванията не могат да намерят човек да казва, ще гласувам за Пеевски. Дори тези, които са имали намерение, те казват, ще гласувам за ДПС. И те го пишат
при Доган, а то отива при Пеевски. А в румънския случай с тази TikTok кампанията облъчва диаспората в чужбина. От тези 320-30 хиляди гласа преднина негова, над 180 хиляди от преднината идва от вота в чужбина, където той е абсолютно категоричен победител и където TikTok влиза, но социолозите не влизат в тази диаспора и оттам дойде голямата изненада и сега предстои Пепи, сега тази неделя те имат парламентарни избори. Преди втория тур на президентските. И въпросът е дали тази вълна от президентските избори ще се отрази в парламентарните, защото тогава вече те могат да овладеят... Той няма партия, той си е сам за себе си кандидат. Не, той си... В неделя ще участва ли? Той си има, в неделя има още един националист, който остана четвърти. И те ще играят с обединени усилия. Не знам дали той е с TikTok. Той има 5000 профила. Това е този, който спечели с 5000 профила. Да не се окаже, че в един момент националистите стават първа политическа сила в парламента, защото при втория тур на президентските избори има поправка, както имаше във Франция. И в парламента поправка няма. Инструмент, извинявайте, просто това е много интересен разговор. Това инструмент ти не стоиш, няма водиш срещу теб, който да ти задава някакви въпроси, които да те фрустрират, да те объркат, да изпуснеш нещо, да изглеждаш напрегнат и така нататък, което може да излучиш някакво негативно послание към избирателите. TikTok е много ясно режисирано, нали? Много красиво можеш да го направиш или много така да изглеждаш, че се караш на някой. Тоест може да вкараш в хората едно такова чувство, че ти си правилният герой, нали? Независимо с какво послание, но там е много ясно режисирано, не е като през телевизора. Вижте, че политиците ги няма в телевизора. Ако не ходят по някаква команда, защото преговорният процес, нали, българската политика минава през медиите, кой какво ще каже, после ще дадем брифинг, утре ще чакаме да видим кой какво ще каже. Всичко, те се дистанцират от традиционните медии, искайки всичко да бъде много ясно режисирано, за да не се допускат грешки. Така че тези инструменти ще стават все сега не съм сигурна дали е коректно да кажа думата опасни, но през тях със сигурност може да се манипулира общественото мнение. Добре, това не води ли до профанизиране на политиката като цяло, защото политиката е нещо сериозно. Там на времето ние сме се информирали за политика от печатни издания, които са установени, които едните подкрепят една политическа сила, другите други, някои са що годе такива независими, но ти четеш дълъг текст. Докато сега всичко се свежда до никакво четене, само чувства емоционално въздействие от екранчетата за кратък период от време и там за да бъде гледаемо, се използват похвати като това да си много агресивен, много краен. И хората казват, това ме кефи. И всъщност системни партии и системни политики се изместват от такива случаи, като Ивелин Михайлов с всичките му там неща, които той носи със себе си покрай схемите в исторически парк. Нали, Меч и Възраждане също. И голяма агресия, никакви послания. Това, което вие казвате, например, ще направим това, защото то ще ни донесе нещо друго, което е добре за вас, този разказ въобще го няма в тия клипчета. Няма никакви послания. Те вече сме стигнали до този момент, само искат да виждат някаква противопоставяне и агресия при политическите... Това нещо локално тук ли е или го виждаме в кампаниите в други държави, примерно по-цивилизовани? Не смятам, че... погледнете Съединените американски щати, нали? Кампанията там и посланията на Тръмп и смятам, че не е само да се каже така роден феномен това нещо. И използването на тези инструменти в политическите кампании. В Франция също с голям интерес наблюдавам как политиците, особено млади, атрактивни, ходят през TikTok, снимат, пият бира, нали, и се вижда как оказва влияние върху избирателите. Най-малкото ти през социалните мрежи можеш да покажеш, нали, най-вече TikTok и някакъв образ. Ти не си само този с костюма, запретваш ръкави, нали, махаш това, пиеш бира с хората, нали, някакво друго човешко качество започва да се приписва на политиците, че правят някакви нормални неща. Но връщам се това отговарям, не мисля, че само в България този феномен, просто винаги при нас нещата стават по-български и започват да изглеждат просто много грозно в един момент. Дали е профанизирана? Да, но влязоха много неподготвени политици
в политиката, хора, които изобщо не... Освен да хейтят нещо, да критикуват, те нямат нито едно ясна политика, зад която. Една политика, нали? Не говорим за някакъв набор наръч от политики. Нещо, най-малкото някаква една кауза, зад която да застанеш и да кажеш, аз защитавам и съм влязъл тук, защото защитавам само това. Нали? Друго, не знам, ще го мисля в действие. България така беше създадена като сингъл ишу партия за съдебната реформа. Точно, да, имаш някаква кауза, зад която заставаш. Спомням си някой парламент назад във времето, питат един депутат, вие сега какво ще правите в Народното събрание, какво се случва? Той казва, не знам, сега ще разбера. Нали, дошъл съм да се науча. Много хора дойдоха да се научат в българската политика. Тоест, липсва вече някакви хора, които имат опита, нещо да... в някаква посока нещо да се случва. И това кореспондира с дистанцията на хората от политиката. Вижте, това чувство, точно не си говорих с една колежка за тези агитки, които обикалят, не знам точно дали агитка е правилно, тези групи по моловете. Хората го възприемат отново, че това е резултат на липса на държавата. Затова се случват такива неща. Представете си в МОЛ, в София, в центъра на София някакви хора с качулки влизат. Това е разпад. Целта за това, доколкото разбрах, също да се снимат в TikTok и да си ги показват там нещата. Да, то вече отива на опасно. Нали? Това с TikTok разбирам. Може би китайците защо го... щатите защо искат да го забранят. Защото те го възприемат. В един момент става средство за манипулацията на най-емоционално, психоемоционално ниво TikTok. Мен това ми се струва, че се случва. Дали е така? Липсват медийната среда, социалните мрежи могат да създадат в крайна сметка различни разкази. Но, за съжаление, по-български в България се разказва само лошото, негативното. То се подчертава се този разпад, което вече не е толкова клише, като кажеш разпад на държавността. Нали? Поне на мен вече не ми звучи като клише, защото, извиняйте, това, което наблюдаваме в последните няколко години, води само към това. И когато ти имаш високи 12% одобрение към Народното събрание. Няма значение кой е първи, втори и така нататък. Някаква константа става вече отношението към Народното събрание. Отиваш, гласуваш, обаче си ги мразиш. Нали? Мисъл така, безплатно с удоволствие. Към всички институции, може би само с някакво изключение Българска православна църква, всичко, което питаш, съдебна прокуратурата е на 6%, съда е на 10%. Всичко е какво добре в съдебната власт? Дъното. Да, дъното, да. МВР спадна. До и армията спадна вече на под 50% одобрение. Гледам, че при президента се радват, че армията някакви неща дава на Украйна. Това пък обратното чувство, но се чува сега, ако политиката се развива в TikTok с подобни клипове, знаем така забавление TikTok. Какво очакваме да получим от политици, които рекламират себе си в TikTok и от послание в TikTok? Тя и държавата става TikTok. Става една несериозна работа, в която агресията, ефектното за мен е ефективното. Защото този човек после знае, че той печели по този начин. Когато се прави на такъв какъвто не е, или когато показва истинската си същност, която пък иска да прикрие. Като политик и цялото нещо. За мен и това, което случва в Народното събрание, TikTok може да направи страхотни клипове от тия 7 заседания за избор на председател. Политическа сатира е цялата. Политическа сатира, да. Съдържанието в TikTok което е политическо, много това са изказвания на политици в Народното събрание. Сега, между другото, не знам дали знаете, обаче един от аргументите за там в Америка за закриването на TikTok е, че в собствениците те избирателно наистина профанизират, защото, да речем, в Китай съдържанието е едно. То е много образователно в Китай. Точно така. То е образователно, там е ни интересни клипчета за деца и там е... Но в нашите ширини тук пускат такива простоти. И примерно в Западна Европа, мен са ми казвали хора, пускаш си, отиваш във Франция,
стоиш малко по-дълго време и изведнъж TikTok се променя и стават едно такова интересно... Идваш тук, алгоритъма се променя и почва с простотиите веднага. Всичко, каквото се сетиш. В щатите май много се е променил алгоритъм. Не случайно обсъждат тези нещата. Общо взето липсва големите разкази. Нали, през TikTok аз следя TikTok от чисто... интересно ми е, разбира се, но чисто така социологическо любопитство какво гледат българските младежи, но те не са само младежи. Това е много важно да подчертаем. Тук не става въпрос. Вече възрастовата категория е много по-широка по отношение на TikTok. Какво се промотира? Промотира се Жоро Илиев, някакви кадри от сватба някъде си. Промотират се, защото в контекст на това, което говорим за тези момчета с качулките, дето влизат, те ще се снимат. Те се възхищават на тези образи. Ние не успяваме и държавата през някакви инструменти, без да звучи манипулативно, нали, не успяваме да изградим добрите образи. Извинете, в Съединените американски щати, защото го споменахме като пример, кои са образите? Искат всички да бъдат като Илон Мъск. Ние нямаме такива вариации, нали, варианти. Ние искаме да сме като мутрата с G-класата и с силиконата. Продуцираме грешните модели. Да. И след това се сърдиме сами на себе си, защо резултатът е такъв. Да, това е пошло, но се гледа. Пошло е. Ма няма значение. Нашия Илон Мъск и Вилин Михайлов. За това и това е вид. Но позволи ми, защото ти казваш вид, аз да кажа... Даже не вид сега, се сещам неговата декоративна действителност, концепция за бутафория, която представлява величието на държавата. Огромна част от хората казват, това е, ето това трябва да правим, нали? Пак ни е грешен пример, така да скажа, но позволим, аз ти го казах преди, защото така се разсмяхме. Има един чудесен вид, който аз много харесвам и олицетворява, смятам всичко, което в момента се случва. Вървят двама българи и гледат Баба Яга лети. Един я казва, каквато ни е държавата, такъв ни е Батмана. Нали? Смисъл, даже Батмана ни е сгрешен. Нали? Това резултат, защото ние се опитваме да изолираме политическия живот много често, да обясним сега този каза така, това ще доведе, ще избереме председател, ще избереме председател. Нали, ще се опуши този. Сега, те казва празници, има да не ги напрягаме хората, въпреки че те трябва да изберат председател, за да си получат заплатите. И освен си получат заплатите, за да отидат на избори, трябва също да има. Да стане без избор на председател. Сега има някакви алтернативни теории, то от конституционалисти защитавали, като Борислав Цеков. Новите конституционалисти. Цеков, Колев, които че може и без председател. Казват, може и без председател, едни групи там, вписват се в деловодството групите, президента да връчва мандатите и да отиваме на избори. Ама това предполага 3 отказа. Само една група да реши да прави правителство и да го внесе в парламента, трябва да почне второ заседание. В първо не може, а второ не може, докато няма избран председател. Тоест, това е параграф 22. Той Кирилов имаше на по-предишното заседание. Вече свършва, няма избран председател. Да, сега в петък ще проведем... Не дей звънец! Не, няма да ударя звънец. Спокойно ще ударя звънеца и караме с право часовник, така спираше часовника ни, може след една година да посрещнем края на 25-та, да посрещнем 25-та, защото една година ще сме спрели времето. Ако така и докъде довежда това спряло време, тази бутафория. Тази бутафория, някакви други неща, които нахвърляхме като ситуация в държавата, негласуване, хора, които са дистанцирани от процеса, мен не ме интересува, не вярват в държавата. Те не са от сега, не са от сега тези социологически резултати. Те се натрупват с годините, но все вървим така, както се казва, гордо и стремително към нива, които стават статистически незначими, да ги коментираш, нали? Като ще стигнем до 3%, то не знаеш в каква посока. Но все повече виждам как започва да се води разговор до толкова вече нещата излизат лично според мен извън контрол. Че екзотични идеи за смяна на модела в държавата все по-често аз започвам лично да ги чувам не само от президентска република. Или по... Да, сега те се чуват различни неща. Той е един бивш депутат от БСП, Красимир Янков. Той вече направи инициативен комитет. Сега ще правят комитети по страната до март месец. Ще ли да събират подписки за референдум?
за президентска република, което означава Велико народно събрание. Няма кой да смени формата на държавно управление, но вече и натам тръгват нещата. Да, чува се. Нали, първоначално звучеше като някаква екзотична идея в подкрепа на, примерно, президента Румен Радев, хора по-приближени около. След това започва някакси хората да казват, ама тази работа не може да продължи така. Сега 8 избори, па 9 избори, казват Бойко Борисов, пак 10 избори, не знам какво си, нали? Това не може. То толкова много буксува, че трябва генерално да се смени. И започва да заживява концепцията. Аз съм убеден, че ние скоро трябва да го изследваме социологически, разбира се, доколко вече прониква в съзнанието на хората, че това е решение. Промяната на модела е решение на политическата криза, в която се намира. Което си даваме сметка колко е опасно. Като концепция в съзнанието на, примерно, масовия българин, че трябва да се смени системата. Защото излиза един, вдига ръка и казва, първа точка, смяна, нали, аз ще направя всичко възможно, за да сменя модела, тая работа не може така. И ти като го имаш, говорейки за TikTok, хората с такова съзнание казват, то 100 години тук, нали, звънеца не звъни, не се случва нищо. Това може да стане някакъв много опасна и още по-взривоопасна, така да се каже, ситуация. При тази геополитическа мъгла или неяснота, която в момента, в която когато от един човек зависи всичко, включително геополитическата ориентация, защото сега 240 е много трудно да ги тласнеш в една посока, защото вътре има партии, подгрупи и така нататък. Но когато един човек ти успееш да го присламчиш на своя страна и изведнъж, гледайки към Европа, почваме да гледаме на изток и още по-на изток, това става опасно. Да, и затова казвам, че е много опасно. Но все повече се чува. Аз поне така, като наблюдавам. И колеги, които вече от отчаяние какво анализират, Къде го чувате? В фокус групите? Защото казваме за сутрешен... освен, че хората, нали, също го виждат като по-рядко към този момент, нали? Не е някаква централна тема в тяхното съзнание. Но като се говори в публичното пространство, и аз смятам, че част от колегите го казват просто защото вече са изтощени, уморени и казват, то трябва нещо генерално да смени, дори не като сериозен аргумент. Но това започва да стои, или поне част от анализаторите, които не Василев, който това си му основна теза. Аз за това казах, че има и други анализатори, които най-малкото, което бих ги заподозряла, е в пристрастие и искане за смяна на модела. Но дори казвам, че чисто инстинктивно, вече омръзналото и от всичко чувам как се прокрадва тази идея и за мен това е опасна ситуация, която може да се развие в грешна посока. 2-3 народни събрания, в които по 20 дни не може да се избере дори председател, камо ли правителство. Айде да сложим един и бързо да става работа. И масово хората ще кажат, то така не може, дай по-добре един, няма кой да го избира друг освен нас, застава и управлява. И знаеме към кого се обръщаме. И знаеме към кого и утре, ако ни харесва, пак ще го сменим на избори. Трябва да се следи, това е... Въпрос дали политиците го осъзнават, че подкопават устоите на парламентарната република с това, което правят последните няколко народни събрания. Че имат уважение. Извинявайте, като редови граждан ще го кажа, не демонстрират по никакъв начин политиците уважение към която и да било институция, а очакват гражданите да имат такова отношение. И си спомням в една... имам чувство, че в момента и това не работи, не се е включило, или може би има нещо много такова задкулисно, което ние още не е достигнало все пак с обществена информация боравим, но си спомням в една от фокус групите, които правих в Гоце Делчев, една жена просто в един момент казва, тези хора не могат да говорят така в Народното събрание. И аз казвам, какво имате предвид, нали, какво точно са казали. Казвам, говорят като някакви селяни и простаци. Ние така говориме на село. Те не могат да си позволят да говорят по този начин. Затова казвам, че те демонстрират непрекъснато неуважение към институцията, дори като начин на говорене. Нали, ти можеш да обидиш, но можеш да обидиш по-интелигентно от хашлашкия разговор, който тече в момента. Това е абсолютно... Не става ли точно, не е ли точно това съдържанието, това ще кажа. За TikTok е прекрасно и всъщност ние виждаме, че това става, те там го произвеждат. Ето, примерно, слушайки тези политически сили, като Възраждане и като Мечи и Величие, те лъхат една такава агресия, в която
аз се притеснявам, ако някъде отидем на комисия и някъде друга да изречем нещо различно от тях, те ще изкочат както на Явор Божанков му скочиха, нали. Та имаше и бой, и плюнки, и заграждане, и не знам си. Да, абсолютно. Да, но тогава парламентарното ръководство не реагира. То допусна тия сцени да се случват. Късането на кабелите. Късане на кабелите. Имаше сигнал в прокуратурата, че това, освен всичко друго, е рушение на държавно имущество. Не са падали до такова ниво. До такова ниво не беше падало. Помниш ли ранните 90-те години, защото нашата гостенка е била така... Аз съм 89-та дете на демокрацията. Ето, дете на демокрацията. Но тогава имаше една народна представителка, Свободка Стефанова се казваше. Аз я пусках телевизора, когато чуех, че тя ще се изказва. Викам, чай да чуем какво ще стане. И тя винаги громеше там комунистите, нали, пускаше. Но тогава кливичите са ясни. Нали? В смисъл, ти имаш някакви ясни. Тя там с един цветуш език такива, така ги нареждаше. Но никога с вулгарности, с псовни такива неща. Дойде Жорж Ганчев, който също така непрекъснато той обиждаше някой. Той си имаше една закачка с Йордан Соколов, който беше председател на Народното събрание тогава. И хората гледаха телевизия. Илиев от земеделци. Той като излизаше, всички влизаха от кафетата да чуят, защото той говореше изключително цветисто, но без никога да си послужи с обидни думи. И той ги нареждаше комунисти, знаят Петко Илиев говорили, всички се събират да слушат, защото той беше народен трибун. А тук имаме народни хашлаци. Интелигентно да обидиш, нали? Да. Но в случая, заради новата реалност, очевидно, в която се намираме, и говорихме надълго и широко за социалните мрежи, всъщност Народното събрание се използва като трибуна, за да си направят следващата кампания и да си снимат тикток клипове в тикток. То става всъщност тикток събрание. Да, това се получава. Тикток събрание. И ето Тикток събрание. И сега имаме Тикток събрание, да. Това не е заглавието на епизода. Така ли, чудесно вие значи процеса на разговора, нашето заглавие. Но сега мисля, че четвърти парламент, който закъсва с избора на председател, започна с Вежди Рашидов. Това беше първия спрян часовник. Никола Минчев, който е избран бързо. Вежди Рашидов 8 дни, но имаше някаква ваканция. Беше Росен Желязков и Рая Назаря беше 3 дни и сега вече... И сега вече, значи четвърти Народно събрание е с фалстарта, а не може да избере дори председател. Аз вече се чудя кое Народно събрание ще започне с успешен избор. Става въпрос, ако това не могат да се разберат, по какво друго да могат да се разберат? Как въобще да се правят политики в Народно събрание, ако ти дори председателя, първия между равни, не можеш да си избереш? Поведението на всички парламентарни групи в тези 17 дни ми изглежда малоумно. Това е истината. Всеки има право да има своя кандидат. Но когато се види, че твой кандидат не получава нищо повече от гласовете на собствената ти парламентарна група и ти не го оттегляш, и когато се вижда, че на балотажа от 1, 2, 3 санитарни кордона кой на кого направил, математиката не излиза да избереш председател, колко пъти в този камък трябва да се удреш? И аз сега ми е интересно да ни кажеш според вас как ще се разви и как ще завърши тази ситуация. Вече играем 4 рунда с един и същ балотаж. Рая Назарян срещу Силви Кирилов. 4 неуспешни. Утре ще е 5. Как да свърши това нещо? Аз смятам, че тази ситуация, която в момента гледаме, почва да става нарочна. Тоест, вече минахме онзи етап, в който всеки се дърпа. Смятам, че вече тук става въпрос за дори някакви договорки. Между кого и кого? Трудно ми е да преценя в каква посока между политическите партии. Колкото се може да се бави, повече да се бави. Нямат решение според мен, по-скоро отиваме към предсрочни избори, но за мен лично, и това си, както се казва и по вашата тема, никой не иска да му тежи избора на главен прокурор. Ама се на някого ще тежи накрая. Ами то се на някого ще тежи, ама ако може така, нали, сега още малко като се побавиме, то ще дойдат празниците, пък докато се върне първи мандат, нали, то започва да си тече едно време, в което малко отиваме, нали, по-далеч от това все пак да има редовно избрано или да се отидат на избори, а пък
в съдебната система нещата си вървят там си повече от точен тайминг. Там си има тайминг, хората подредени, случват се 16 януари и на 16 януари няма да има неизбран, ще има избран главен прокурор. Тоест, времето то преди изтича. Кандидат, дето се казва, няма ти начин. случиш, все ще го избереш. Много добре беше го изчислил. Реално последния шанс... Не знам, прощавайте, датата в момента не мога да се 16 януари, да. Прощавайте, да. Знам, че Обаче, ако можеш, кажи го пак това, защото то е много важно да го обясним, защо те вече закъсняват. Аз смятам, че това вече е нарочен елемент от политическата, повтарям, криза за... Просто е нужно от сформиране на парламентарните комисии, което ще стане най-рано в петък, ако утре има избран председател, и законопроектите, отнасянето им в ресорната комисия има 1-2 седмици до влизане в пленарна зала за първо четене. Една седмица срок между двете четени и още една седмица комисия. Имаш и коледни празници в цялата тази 4 седмици, които влизат и коледните. И ние ги бяхме изчислили, че 21 декември е последния. 20 декември е последния работен ден преди коледните празници. Трябваше да започне на 21 ноември тая въртележка, за да завърши до 20 декември с приет законопроект за съдебната власт. Сега вече отиваме на първо четене преди Коледа и второ четене след 6 януари, когато се събират. Но ако тогава не е минала правната комисия, не влиза в парламента и дата 16 януари се изпуска. Тоест вече сме извън възможния тайминг, освен ако не съкращават срокове между двете четения. Хубаво звучи сигурно да си помисли някой да съкрати, но съм доста песимистична в това отношение. Още повече... Топката е в тази посока, поне моят прочит вече към ситуацията е такава, защото в крайна сметка казахте за това, ама нямат ли някакъв инстинкт за самосъхранение. Да, това цялото е все пак. Те са позагубили в някакъв етап да ходиш примерно на 8 избори. За мен е вече загуба на инстинкт за самосъхранение, но в момента, в тази ситуация, това е инстинкт за самосъхранение. Тупкането на топката. Те също имат календари, тези хора, нали? Както се казва, разписали са си, разчертали ли си тук какво ще прави. И затова започва цялата тази история с всички работи, които се чуват като дежави в Народното събрание, като коментари, като едни и същи лица. Нали? Започва вече да ми изглежда като някаква политическа договорка, игра. И прощавайте, нали, няма да нарочвам определени политически партии, защото би било некоректно, тъй като не мога да твърдят такова нещо. Но смятам, че това излиза като най-силен аргумент вече. За кое ги спира? За това, че Силви Кирилов или който там се гледа на министър-председател в него, нали, служебен министър-председател. Ма добре, ние министър-председател избираме или вие ще сядате да си говорите и ще има кабинет, нали? Кажете, отиваме на избори, дайте тук да превъртиме лентата набързо. Това допълнително обърква, но аз смятам, че те са по-объркани, защото изчислявайки ходовете се опитват да напаснат този календар, нека да използваме. Ма някъде нещо не влиза в кутийката, нали? И за това освен, разбира се, избора на главен прокурор, което за мен е един от основните аргументи за това бавене, смятам, че и нещо там по другите карти, които се опитват да им излязат, това бавене е в полза на определени политически партии. На кой му се ходи на избори в момента? Защото аз им чуш, че ГЕРБ и новото начало те тласкат страната към това, с всичко, което се случва днес. Ето на тях им се ходи на избори. Добре, обаче аз имам генералния въпрос. Когато си ходил 7 пъти на избори и сега ще ходиш 8 път, имаш и едни местни между тях и едни президентски, които бяха там някъде, стават колко към 9 избора. Тези избори струват пари. Тези пари идват от... местни и европейски. Да, европейски. Те идват, тези пари за избори идват от субсидии. Членски внос в политическите партии от много години, той е много малък. Ти мислиш, че на ДПС ново начало парите идват от субсидии? Добре, за ДПС ново начало не е ясно. Но за ГЕРБ и за другите политически сили Възраждане, например, откъде идва ресурса за толкова избори? Те Възраждане не искат да ходят на избори. В момента само ГЕРБ и Пеевски искат да ходят на избори и ще кажа защо е много проста причина. Моля да допълня при положение, че следващите избори те знаят, че ще повторят картината от тази. Те имат парите.
Знаете ли, аз смятам, че не става въпрос... избора са това. Не става въпрос само и за чисто финансово, като ако през пари говорите само примерно за закупуване на гласове, плюс разбира се самата кампания, която със сигурност струва някакви пари. Това е пътувания. Разбира се, със сигурност ние, ето аз като представител на социологическа агенция смея да твърдя, че примерно разходите на политическите партии към социологическите агенции от гледна точка на резултат, те казват, те са много често, нали, нищо ново като картина няма да получим. Няма. Нали, в смисъл, те не се интересуват от социология, освен тази, която излиза в публичното пространство. Заради финансови аргументи в някаква степен, но те свиват от такива ненужни за тях средства, за да си харчат. Възлаганията към вас от политическите партии през годините са намаляли. Твърдя, че не само към нас като агенция, и към останалите колеги от разговорите, които водим. При вас поръчват 24 часа, медии, BTV поръчва... Това не е основният разход. Да, аз гледам, че последните кампании билбордовете по магистралите намаляха като количество. Защото са оценили, че не работят толкова много. TikTok бачка много повече. Ето, той е безплатен. С безплатен ресурс. И защото смятам, че те се опитваха да не правят кампания. Защото се опитваха да не се набиват в очите на хората, надявайки се само там хората, казал областния ръководител тук да си кажеш на хората на ГЕРБ по списъци или на която... Нямаше кампания нямаше. Ти видя ли кампания? Аз не видях някой да прави реална кампания. Имаше демонстрирано присъствие на кандидати, без да се прави кампания. Дори нямаше яки политически послания. Противопоставени нямаше. Това, дето сега гледаме в парламента, какво става, може би така трябва да бъде в парламента, такъв тип противопоставяне с такива простотии, това го нямаше в кампанията. Аз по едно време се чудих кой срещу кого е в тази кампания. Защото те просто не искаха да правят кампания. Нали? Това е именно защото не искаха да изнервят хората. Те вече все пак чувстват, че има някакво обществено напрежение, колкото ние да не го виждаме, но аз смятам, че в един момент това ще се види. И разбира се, то най-често, така да го кажем, това ДДС, което политическите партии ще го платят през нова политическа партия. Нали, нова голяма политическа партия, която тук не визирам президента, не визирам някой нов, нормален, който излиза с 5 послания, казва 1, 2, 3, харесва им на хората, подкрепят го масово. Ама и на него му трябва пари. Тогава политическите партии ще излезе, защото той пита откъде парите, а нов човек откъде е нова партия. Има достатъчно ентусиасти и през. Той направи партия миналата седмица, така че да ви... всякакви неща могат да се случат. Лошото, че аз имам едно такова чувство, че зад всеки нов, който се появява, стоят първо едни хора от държавна сигурност и второ едни пари, свързани с парите направени от държавна сигурност. Изведнъж се появя ново лице, изведнъж във всички медии. Как става тази работа, това не знам. Това е безкрайното недоверие, цикъл от недоверие, в което сме се вкарали. Имаш аргументи, най-вероятно може. Ние вярваме, че няма как да има някакъв чист човек, който да се занимава с политика. Този е свързан с някого, някой стои зад него, пари, връзки, мести някакви пионки на картата, на политическата карта. Нали, вече е безкрайно нямаме доверие към цялата картина, която е в държавата. Може би с известно основание, защото те вече много информации се появиха в пространството партийния инженеринг 21 век, колко партия е родил и кой стои за тия партии. Извинявайте, Да, само че част от тия нефелните управляваха даже. Но исках само да кажа за парите. Тъй като хората, със сигурност имат много големи разходи политическите партии, най-малкото някакви билбордове, плакати и листовки и всякакви чудеса. Те пътуват, срещат с хора, наемат зали, пакети, медийни пакети. Не е точно така. Те си отиват в читалището при кмета, кмета ги събира, да съм сигурна. Ти последните кампании нямаше срещи, нямаше зали, нищо общо няма това от 22-то. Като референция, искам да ви напомня, помните ли първата или втората кампания на Продължаваме промяната, тогава ми направи впечатление, те въведаха нещо ново. Качват се на един автобус и тръгват. Пещера, Берощица, Пловдив, Пазарджик. ДПС Карадайъ го правиха това. Правиха те с един такъв брандиран голям автобус. И те слизат, срещат се с хората, тръгват от Мегдана на селото насякъде, срещат се с хората, половин час се прибират обратно. Което не струва почти никакви пари. Политически круиз
беше това. Да, и беше много оригинално. Това беше 21-22. Ти 24-та го видя автобуса. Няма го. Това ти казвам, че няма кампания. Ама за политиците става все по-трудно, защото казахме колко е по-лесно вече в TikTok с послания, неща стига до много широка публика, контролирано е. По същия начин и срещите с избирателите. Това да тръгнеш след всичко, което наблюдаваме до този момент, сред хората, което не е инженерен проект някой да е направил тук такава разстановка, такива хора. Така, на ангро да си тръгнеш сред хората, аз не съм сигурна, че резултатите ще бъдат много удовлетворяващи за политиците. Mm-hmm. Те се дистанцират от избирателите, те не искат да им говорят, те нямат послание към тях, те нямат очи да се обърнат към българските избиратели. Затова нещо, ако може тук на нашия електорат да говориме, Бойко Борисов, аз няма да се откажа от Рая Назарян, защото си казват те с ППДБ направихме сглобка, пък те взеха мандата, пък те ме арестуваха хората, моя електорат не е съгласен. Той говори на електората си през Рая Назарян. Нали? Да. Просто казва, аз няма да се откажа, няма да си дам партията на концесия или каквото беше там като израз. ППДБ, за съжаление, смятам, че образа, който се създават в момента е само в общърб на тях, т.е. на разделени различни коалиционни партньори, които само за да са в Народното събрание са се събрали в крайна сметка, или някой да не вземе електората на друг, което е много грешно послание с цялостна концепция на хора, които не си говорят помежду си, гласуват различно. Да отидеш на 8 избори, смятам, че самият електорат ще каже, ма за какво сте заедно, като вие сте разделени очевидно. Нали? При тях се чуда. Брак по сметка. Така че... Какво от тях ги устройват ППДБ 8-ти избори, когато те не държат купини контролирания вод? МВР работи за онези, които работят срещу тях. Изборната администрация не е тяхна. Върховният административен съд или който да е под контрола на ДПС Пеевски. Говоренето на електорат. Да, защото те искат какво очакват като различен резултат, отивайки на 8-ти избори? ГЕРБ и ДПС разбирам какво очакват. Да намалее още избирателната активност, хората са обезверени и отчаяни и да се качи по този начин процента на купени и контролиран вод, който ще им качи мандатите. ГЕРБ ще вземе уния 80 мандата, за които Борисов Блинова взимам 80 и ставам премиер. Пеевски вместо 30 ще вземе 40, мие го мнозинството в следващия парламент. А какво това нещо устройва ППДБ и БСП, примерно, когато те нищо няма да направят на 8-ти избори? Аз мисля, че не ги устройва, но е видно, че Продължаваме промяната Демократична България се опитват да се върнат към първообраза си, т.е. анти, защото в крайна сметка продължаваме промяната анти-ГЕРБ, анти-Пеевски. Но забележете, те не си затварят вратата към Борисов. Те казват, че всичко е по вина и държавата се контролира не от Делян Пеевски, Бойко Борисов. А посланията им в момента са само от Делян Пеевски. Тоест, те не си затварят вратата. В същото време говорят... това е много голяма комуникационна грешка, защото те не го обясниха правилно. И когато продължаваме промяната Демократична България, все пак като хора, които държат на демократичните... на демокрацията. Айде да не влизаме в някакво... На демокрацията. И ти казваш, няма да му давате на тая партия председател. Няма да му давате това. Това не изглежда демократично в ушите на хората. Това е избрана с 30 депутата. Защо да нямат зам-председател на Народното събрание или да участват в комисии? Не го обясних, аз затова казвам чисто комуникационно за хората. Нали? В крайна сметка какво резонира в хората? Те не го обясниха комуникационно, сгрешиха в това какво представлява този санитарен кордон. Нали? После за законопроекти. За тези законопроекти тръгнете малко отзад напред. Така че те също говорят много на електората си, връщайки се към своят първообраз, защото е голям шок да загубиш 300 хиляди. Които по принцип не са били твои. Нали? Ти си ги взел някъде после отиши при Възраждане и Притъна, няма значение къде, нали, защото част от техните гласове на ПП дойдоха от разочарованите от ИТН, които се опитваха да направят този от НДСВ министъра премиер с Николай Василев. И когато хората казаха,
Да не сме да подкрепи. След участието на Петър Илиев. След това беше Петър Илиев. Да. Те скочиха срещу... телевизия тогава. Сега те скочиха срещу Николай Василев и те го смениха. Те нямаха намерение да сменят Николай Василев, ако не беше силната обществена реакция. И тогава ние господаватели, които с протестен вод спечели изборите и на макар и с малко, се приляха към промяната и промяната също с 1% спечелиха избори. Но сегашната ситуация, как ето, ти това правиш... Ето това е протестния вод, за който... А как правиш антигерб в момента, ако първо очакваш с огромно нетърпение Борисов да те покани на среща, той ти се подиграва с едно писмо и най-накрая ти каже, тия тук тримата, Росен Желязков, Даниел Митов и Томислав Дончев, имат електорална тежест, колкото цялата ви парламентарна група на ППДБ, ще ги пратя да преговарят с вас. От мен да мини, но аз съм премиер. Излиза като че ли наистина те очакват Борисов да ги спаси, вкарвай ги в управление, ако може Пеевски да не участва. Как това обслужва антигерб риториката им? За да се покажат дори на електорат си. Днешното гласуване също как го обслужва. Те искат да им се удовлетвори някои от нещата, които са заложили. Нали, казват без Пеевски. Тая история аз искам да я видя как ще се случи. Нали, Господ здраве да ни дава, но не мисля, че ще се случи през тези инструменти, през които те си представят. Че се случи, нека да бъдем реалисти. Подписа на Борисов на този лист там, каквото и да представлява декларация, е много по-резонира в хората, отколкото този санитарен кордон, път тук да не влиза Пеевски, пък тук да не влиза, нали? Затова казвам, че те комуникационна грешка допуснаха в това отношение. Те искат да наложат едно нещо. Примерно, министър-председател, това ще бъде много трудно, или пък председател на Народното събрание. Те показват на електорат си, ето ние имаме влияние върху ГЕРБ, ние имаме влияние върху Борисов. Той се съобразява с нас и нещата, които иска. Към момента това нещо очевидно не се случва и малко започват нещата да излизат извън контрол от това какво всеки си е представил, че ще се случи в това Народно събрание. Затова и става много трудно. И тук вече удряме само на въображение какво ще се случва от тук нататък. Да, ще бъде избран председател на Народното събрание. Да, смятам, че в голяма степен отиваме на избори. Да, смятам, че политическите партии на всички избори канят нов политически субект, който да влезе, да размърда цялата история и изобщо да вземе и ама го канят много усилено. Дори само президента. Защото той е най-нарочения в последно време. Като човек, който все пак има някакъв обществен рейтинг да се включва и той дава такива заявки, нали? Така доста често се заиграва той по тази тема. Докъде ще ни доведе това нещо смятам, много трудно да прогнозираме от сега нататък. Но те дадаха най-голямата заявка. Ние ще прекратим избора на главен прокурор. А днес всъщност точно техните гласове не стигнаха, за да заработи парламента и да си вкарат законопроекта, да се опитат поне да го приемат и да прекратят този избор. И всъщност... Аз смятам, че избора на Силви Кирилов, без никакъв... не го познавам този човек. Сега най-възрастният, то малко, нали, така смешно даже звучи, но е някакъв... Той Вежди Рашидов беше като най-възрастният тогава. Но и ППДБ гласува. Защото беше първополитическа сила. Така, да, но беше най-възрастни и те гласуваха за него. Сега те казват на Зарян в никакъв случай. Благодарение на Корнелия Нинова той стана, защото тя обърна нещата в негова подкрепа след четвъртото гласуване. Да. Въпросът е, че всички гласуваха. Даже и на крака ставаха. То друг въпрос. Верно, че това го имаше. В момента, примерно, те не излезаха, ако искат толкова с оферта към ГЕРБ, ние на Зарян няма да гласуваме, сменете си кандидат. Те не казаха това, но те отказват да подкрепят и Силви Кирилов. И по този начин самите те оставят парламента без председател, не работиш и влизат в противоречие с всичките си обещания за законодателната програма, които вложиха. Това е преди ППДБ. Имам пред ППДБ. Това имаш една луксозна кола, кажеш, аз сега подкарвам колата. В случая тук е само, че бензин не слага. Само защото ПП в Да, това тези 18, днеска мисля, че 18-19 души не гласуват
гласуваха, а 18 гласа не стигнаха за председател. Аз не разбрах аргумента да излезем от залата, нито сваляш кворума, ти вече си регистриран, нито смисъл. Аз не го разбрах като политически аргумент излизането какво означава. Но, просто казвам, че всички политически партии в момента са... Втория санитарен коридор. Значи те са определили два санитарни коридора. Един за Пеевски, един за Възраждане. Лошото е, че математиката тя е точна и проста наука. Извинявайте, те са гласували друг път с Възраждане по някакви политически... Когато сметнеш и двата санитарни кордона, 30 депутата на Пеевски от едната страна срещу 37 депутата на Възраждане от другата страна, ти никога не можеш да избереш председател, защото те не гласуват заедно Пеевски и Възраждане, или си от една страна, или си от другата. С двата кордона никога не може да избереш председател. Аз това не мога да разбера. Математиката показва. Как гледате вие на предложението на БСП от днес всички да си сменят кандидатите и да излязат с нови кандидати? Те кои ще бъдат тия нови кандидати? Кой ще е новия кандидат на ГЕРБ? Кой ще е новия кандидат на БСП? Той между другото е най-ясен. Да, ГЕРБ казва, Бойко казва само на зряне никой до край, точка от тук до края на света. Значи ГЕРБ няма да се сменят кандидата и те наказаха ни от Силви Кирилов, нито крачка назад, Балабанов каза днес. А БСП иска смяна на всички кандидати, което на мен ми звучи, че само БСП мислят да си сменят кандидата. А той всъщност е кандидата, който в тази ситуация би бил най-полезен. Наталия Киселова, като конституционалист, като човек с позиция, включително по въпросите за съдебната реформа и прокуратурата, вял и кипял в тези теми. Подкрепата е на десните, защото тя там би намерила някакви... Значи едно златно сечение може би... В крайна сметка тя е повече експерт, отколкото политик. Тя не е политик, тя влиза сега като експерт. Така че ще бъде полезна. Но в БСП има различни лобита. След Корнелия Нинова, където също имаше, но тя поразчисти лобитата, там има различни лобита, които, чуваме БСП ново начало, пък не знам какво си, вече има някакви етикети. Това, което в публичното пространство се говори не е като официална информация, че е имало амбиция за друг предложение за председател на Народното събрание в лицето на Петър Кънев. След това, разбира се, по-голямата част от... Тази сутрин го спомена. Той каза, че той е най-подходящ. Той директно посъветва БСП да смени кандидата с Петър Кънев тази сутрин. Или по обед по телевизията, по канал 1. Не съм имал възможност да го гледам, но просто от хора, които са част от БСП, съм го чувала като... Петър Кънев е редови червен мултимилионер. От стар БСП кадър до Бургас. Той води винаги листа в Бургас. Значи той е човек с история, с така потайно чаровна популярност вътре в структурите на БСП и с много добри бизнес контакти с други партии. Така да го кажа. Аз мисля, че един Петър Кънев би срещнал подкрепа и извън БСП по не особено публични причини. Викаш, даже и новото начало. Вижте, те, ако много неща ще се видят, но в крайна сметка виждаме, че като поведение служебно, тъй като ДПС ново начало в лицето на Делян Пеевски искат много бързо да се случват нещата и този агресивен подход много често изглежда малко такова насилствено. И виждаме, че и настоящият служебен министър-председател много често влиза в тази бързина на осъществяване на някакви идеи, които го позиционират в крайна сметка към някакъв лагер, което смятам, че за него е много лошо като оценка, но нека да видим социологията. Така че ако Петър Кънев срещна тази подкрепа, пък той стане, защото тук трябва да им предвид един много интересен и важен детайл, че на президента ще му бъде трудно да откаже да върне кандидат на БСП. За служебен премиер, защото той все пак държи на връзката си и Корнелия Нинова не успя да разруши връзката между БСП електората и президента. И това се вижда много ясно и в социологическите данни, така че това може да промени много картината и логиката на нещата, които случват и да ги направи за още по-сложни. Това, дето казахте преди малко, сега почва нещо ми се подрежда. Това тупане на топката. Ето ще подредя накрая поне едно не. Договорка между политическите сили, която едната е бавим, за да бъде Сарафов избран, но втората, която вече всички си признават, че избирайки председател на парламента, едва ли не избират служебен премиер,
да не е била бавим, за да дойде удобното име за служебен премиер и това да е Петър Кънев. Те изобщо не гледат на тези хора като председател на Народното събрание. Те гледат на тези хора само като... Тоест, възможно е ситуацията да се докарва до такава безизходица, до такъв параграф 22, че да накрая да дойде едно удобно име, където се пресичат интереси на ГЕРБ, ДПС, БСП и президента не може да откаже. Защото е кандидат на БСП. Казвам, че ще му бъде трудно. Нали? Не казвам, че е невъзможно да откаже, защото и той борави с информация. Нали? Не е като съвсем да го заблудят. Но аз, така да кажа, вярвам, че има втория план вече е изграден. И с това дали ще има нови имена, които ще бъдат на масата, кои ще бъдат тези нови имена, с какви връзки са тези нови имена, защото, извинявайте, всичко това лъсва в един момент, ще ни даде много отговори дали наистина тези неща като хипотези, които поставихме, дали всъщност наистина това не е реалността, не са някакви наши въображаеми фикции за политическата ситуация, са просто наистина действителността. Защото винаги в политиката има втори, трети план и така нататък. Няма изненада в това отношение. Като мине първоначалния хаос, почват силите да се подреждат. Тази колона. Да видим обаче какъв ще бъде резултата. Много лоша реклама е цялото това нещо на конституционните промени. Масово хората не бяха разбрали, че Конституцията е променена. Какво е променено в Конституцията? Сега всички вече знаят за домовата книга и за тази промяна. Това стана по-известно от домоуправител. Вече казват на домоуправител, ти имаш ли домова книга? Хората по кооперациите. Наложи се така. Това да си домоуправител, той се чувства като премиер в блока. Сега чакаме решение на Конституционния съд на домовата книга и другото тупане на топката. Днеска пак някой го казва в публицистичните блокове, че ако се тупала топка, Валерия Велева го каза. Ако до края на януари се въртат тия мандати, Конституционният съд ще се произнесе, ще отмени домовата книга и вече нещата ще тръгнат. Радев се начи служебното правителство и тогава попита журналиста, беше много интересно. Вие откъде знаете, че до края на януари ще се произнесе и откъде знаете, че ще отмени домовата книга? Тя много се притесни от този въпрос, защото тя го заяви едва ли не като сигурно. Както се казва, всеки с някакъв календар, който тече и се подрежда. Очакваме ли някаква изненада утре? Утре, всъщност, то ще е днес за те, които гледат. Да, но четвъртък, да речем, че... Каквото и да кажем, ще бъде вярно. И да, и не, все ще бъде вярно. 50 на 50, колкото и да ми се иска да дам някакъв по-категоричен отговор, смятам, че ще бъде избран ако не тази. Не съм убедена вече за Силви Кирилов. Там ще се поставят нови кандидати на масата. Това със сигурност може да промени съотношението и някак си някои хора много рязко да бъдат убедени, че това е правилният кандидат. Може би точно се е въртяло да дойде подходящ момент. След като не става с тези кандидати аджиба 6 пъти, дайте да видим с други кандидати. Могат да срещнат подкрепа. Силви Кирилов днеска се усети и когато Зафиров, председателят там, временния на БСП, каза, че може би е време всички да помислим да си сменим кандидатите, да рестартираме процедурата. И веднага с него Кирилов каза, утре в 11 часа заседание си. Ма защо утре? Той човека се оплаши да не стане, да им даде време да си сменят кандидатите и затова реши да насрочи още утре, защото сега пак той си гледа и свой интерес да стане председател на Народното събрание. Ако викнат на председателски съвет, знаеш там какво се случва, няма да е понеделник, сряда трябва да е. Пак може да са го викнали. Ние докато записваме да се каже ти, що четвъртък, я в понеделник. Да, вече в тези детайли, не знам доколко е координирано това с насрочването, нали. Той взе в момента решението, му лечеше. Те трябва да изглеждат и че нещо все пак правят, нали, така че трябва да има чистота, може да не се случи, но да има чистота. Според мен искаше да каже петък и в последния момент след Зафиров каза утре в 11 Сетих се, всъщност. Добре, много ви благодаря за това участие. Много интересно. Беше интересно. Да, защото за първи път ние обикновено коментираме това, какво се случва в телевизора, политиците, какво казват. И в София на жълтите обаче коментирахме много за това тия, дето гледат телевизия, как гледат. Се оказа, че повече гледат TikTok, отколко телевизия и по-малко четат във Facebook. И всъщност разбрахме от тези фокус групите и съден, че тия неща, които ние си говорим тук или си говорим с таксиметрови шофьори в София, съвсем други неща говорят хората в Берковица, в Брестовица, в Видин.
Техният дневен ред е много различен от софийския дневен ред. И може би това политиците не отчитат в достатъчна степен. Ето това обяснява тезата, защо се губят избори в столицата, но се печелят на село. И кой как ги печели на село? И да не разбравяме, разбира се, когато говорим за печелене на избори на село, кмета, тъй като го споменахме и него. И това какви връзки политическата партия, казвайки на кмета, толкова гласове трябва да ми осигуриш, нали? Това не е някаква лъжа, това не са някакви купени гласове, но ти разчиташ, че кмета ще ти даде работа на теб, на жена ти, ама дъщерята се е върнала от София, няма работа. Нали, това са ни такива връзки, за съжаление, те много изпъкват на фона на ниската избирателна активност. Ами да, ето тези общини, за които излезе оная благодарност към общините, гласували за новото начало, онзи списък, заради който си подаде оставката редактора на новините в БНТ Теодор Чипев. В крайна сметка, тези кметове по много лесен начин могат да обяснат нещата. Гласуват ето за тези хора с този номер, защото ще получим едни пари по едни проекти, по които аз ще създам заетост и вашите семейства ще работят и ще получават възнаграждение добро. Край, прагматично. Извинявайте, това е 15 години, 12 или колкото там го правеха ГЕРБ, в крайна сметка. Така. Това не е някакъв нов модел, който някой е измислил. Сега, разбира се, е много по-различно да го правиш в ролята си на първа политическа сила и да си подкрепяш кметовете на ГЕРБ и така нататък. Нали? Съвсем от друга позиция да го правиш, което изглежда, нали, както се казва, грозно почва да изглежда, но това е самия факт. Така че много често говорят и се говори много за купени гласове. Да, има купени гласове. Факт, никой не би го успорил това нещо, но другите машинации, купуването вече излиза по-евтино, защото партиите свършиха парите, ама по-лесно да си купиш избирателна секция, отколкото да купуваш гласове. И е по-лесно като механизъм да го направиш това нещо. Последно, извинявам се. И кметовете, които са и баща, и майка в малките населени. Контролирания вод. Контролирания вод. Ма той не е такъв насилствен. Не си го представяте там. Има го и това ще те уволня. Интересно с купените избирателни секции, за мен очудващо, Конституционният съд допусна повторно преброяване в 1777 секции. Да, интересно число. Това вече са едни 20% почти от секциите в страната. И много интересно какво ще излезе от чувалите там хартиените бюлетини, от флаш паметта на машините, защото искат сравнение на данните от машините с флаш паметта, за да видим какво са правили точно секционните избирателни комисии, как този номер е минал нагоре. Може да имам шоково положение. Да видим, така че със сигурност ще бъде много интересно и утре, и през следващите седмици да си пожелаем, че все пак ще има Народно събрание, дай Боже и правителство. Ако не, избори със сигурност ще има, каквито и да са те. Останете с нас до следващия път, гледайте ни в всички подкаст платформи, всъщност слушайте ни там. Можете да направите дарение така, както сме записали под епизода. Абонирайте се, ако още не сте го направили. Гледайте ни следващия път отново с интересни гости и анализи. До скоро!